Днес е ден за необичайни мемета. Колко пък да са необичайни? Ами... Натале. Остава, бе. Достатъчно. Ако ви харесва такъв тип видеа, разбира се, и сте нови, абонирайте се, харесайте и може да ме последвате в Кик, където има линк долу в описанието и където стримвам понеделник до събота 19:00. Случват се някакви хубави неща там, така че може да не минете, ако няма какво да правите, линка е долу в описанието. И като говорим за линкове, ozon.bg или пък cardes.bg с промокод HVN отново се намира в описанието и благодаря на всеки, който ползва моя линк или пък моя промокод, така помагате изключително много. Ако ще играем, не идея. Това беше Индиана Джонс, ама библиотечна версия. И накрая май стана Фата Верор. В какво се блъсна това? Това е импровизация на Лана Дел Рей. Колко? Защо се блъсна това в пералнята, бе? Горкия куч. Ясно. Но ми е смешно, и всеки път, като снимат някакви такива работи, случва се инцидента и те са само 3 секунди мълчание. Тук е момента, в който осъзнаеш колко си прос и колко е тъп живот. Вала. Ето го пак! Имаше пак, гледай, гледай. Пак имаше един 3 секунди, просто ги е изрязал. Къде отиде тази, бе? Та падна при комшията. Да бъде... да бъде смърт! Гли. Умре! Завиних! Умре! Тя спира... И имаше късмет, че спирачката е на другата част от колелото. Яко! Какво? Не бе, мен, защо бе, как? Дядо Коледа! И дядо Коледа вече не е същия. Когато им кажеш, ще го плесне на масата и тя ти каже, не можеш. Wow, I had some wobbly wobbles there. Един долу. Looks like Don might have crashed. I'm not positive. Ица вулкан? Така. Остава тука, бе. Voi ma cosa state facendo? Остава тука, бе. Ma non si può legare un umano fuori dalla macchina. Shut up, bitch ass up. Shut up, dumb ass up, right? Остава тука, бе. Ниско над тополите. Okay, so I'm cleaning up. I'm going through the soda machine, making sure everything is right. Who put that? Това е бил най-малкият Бигфут в света, който си е откраднал от витрината. Аз съм сигурен, няма друго, никакво логично обяснение. Това е бил подрастващ Бигфут, който си е, нали, краднал. Вземи тази количка. Митко спи. Торонто полиция. Колко? Къде замина куча, бе? Как си го прибра, си ти чмане?
Винаги най-големите тъпоти са най-смешни, мамко. Ясно. Топа откъде минава, ало? Oh, you're so strong. So strong, you're winning. My turn. Bottle. Your bottle. On your card. No. You got a bottle? Yes. Кое е то, бе? Яба. Защо крадна на децата? Парзалката? О, не. О, не. О, да. Еми, да. Яко! Just woke up and said, I'm gonna buy a box score, I'm gonna buy a box score, I'm gonna buy a box. Това беше Майнкрафт кола. Същата е, така ги строяхме. Said, I'm gonna buy a box score, I'm Една, две, три даже. box score, I'm gonna buy a box. Натале. Какво става, бе? Какво става, бе? Какво е тази овца Митилова, бе? Тя от хората, ето като запалят моторетката за кихане, на обяд я качат, я гасат при вечер някъде. What's the matter with you? Kissing my wife? That's your wife? Who'd you Да, му... think it was? I was saying, I thought that was like an actor or something, for real, for real. I didn't know that was your wife. Дърти парясник. Take it back. Take it back, bitch. Яко! Жегите си е тегъл. Най-готиното куче на планета. Какво става, бе? Okay, you feel a chef? Какво очакваш да стане, бе? Polo. Qué difícil, pero puta. О, един долу. Бен протектор. То беше като Ники, че той така един път изкърти една круша. Но той поне малко оцели. То беше далеч от истината. Абе, как така му свети го? Я вижда. Как този е лампион, бе? Човешки лампион? Bingo, I got action. Slip and fall. Абе, то с мистерия си прави такова печени наденички, бе. I'm not gay, but when I look at a naked dudes, I get horny and jack off. No, it's not. Bank is discrimination. No, it's not. Дискриминация. How about fucking now? How about fucking... Can I come in the fucking bank now? Yeah, that's way worse. Винаги съм искал картечница с кремвирши.
Това съсипа една моя детска мечта. That's good. You thought I was gonna drop it, didn't you? Когато се опиташ прекалено много, не е интересно. Голям проблем стана. Your actions have power. Anyways, it's getting late. Good night. Good night.